Според водещи траколози, Харманкая е най-внушителното скално светилище в източните Родопи, което скоро ще се прочуе като едно от чудесата на България. До сега паметникът е разработван частично и няма цялостни разкопки. Сигурното е, че живота там започва през каменно-медната епоха, т.е. през халколита. Има следи на живот от края на 5000-та година преди Христа и най-вероятно центърът е продължавал да функционира през средновековието до 12-13 век. Харманкая географски се разполага между Татул, който се прочу със скалния гроб, преписван на Орфей, и светилището Перперикон, което вече е световно известно. Очевидно е, че е имало някаква връзка между тях, но предстои специалистите да докажат дали те са в общ комплекс. Харманкая като култово място се обслужвало от определено съсловие жреци, а поклонниците са допускани само на празници, свързани с важни астрономически явления. Древният паметник е разположен в едноименната местност, отстояща на 2 км североизточно от момчилградското село Биволяне. Тракийските скални ниши са забележителни мегалитни паметници, които в България се срещат само в източните Родопи. Издълбани са в отвесни скали ниши с различна дълбочина и култово предназначение. Съществуват две хипотези относно предназначението им. Едната, че имат култов характер, а втората, че са миниатюрни гробници, и докато в скалните гробници са погребвани по-видни личности, в скалните ниши са поставени урните на обикновените хора. Вероятно, с тези места са свързани и необикновени от съвременна гледна точка древни културни практики. Тракийските скални ниши са впечатляваща атракция за туристите. Те наподобяват огромен фриз в скалите и въпреки, че са трудно достъпни, е истинско предизвикателство за човек да се приближи до тях. Местните възрастни разправят на внуците си приказки за магически същества, наречени джинави спенджери, които се появяват в района на нишите. Древните траки също са вярвали в съществуването на музи, нимфи и демони. Херодот нарича Родопите свещената планина, пречистваща и зареждаща с живот, където лесно се общува с отвъдното и космоса. През халколита в източните Родопи се развива система от скални светилища, близо 100 на брой, с пътища, маркирани по скалите, които водят поклонниците в правилната посока. Тази, разработена в халколита светилищна мрежа, продължава да съществува през бронзовата и желязната епоха, античността и средновековието. На мястото на някои от бившите светилища възникват нови духовни центрове. Наличието на толкова много скални ниши и светилища, основани в праисторията, рефлектира чак в епохата на класическа Гърция. Общо около 1500 на броят на документираните в източните Родопи.